Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм XXXZZ. Тук при мен е знака BG2. И днеска снимам втори епизод на Subwall Surf. Не, айде да започваме. Знак. Тук може на Subwall малко да ми лагва, ама после то се оправя. Както на Майнкрафта ми лагваше, ама то ми се оправи. Когато ми се качи, ми се оправи. Заради това лагвани... Заради лага паднах. Така... YouTube... Искам да ви кажа нещо. YouTube! Абонирайте се към мен и към знака BG. И дано клипа да ви е харесал, ама аз няма да приключвам. Така, ще помоля после малко знака за нещо. И YouTube, последно се блъскам и спирам. YouTube, това беше всичко от мен. Съжалявам, че бях толкова слаб, ама ми лагваше. Заради това, YouTube, това е всичко от мен и до следващия път.